Здравейте на всички, аз съм Илона и ви каня да закусваме заедно. Аз вече си направих кафе, но му липсва едно нещо и да, това е закуската. Аз обичам моята закуска да бъде богата на протеин, за да ме държи сита за по-дълго време през деня и доста често си правя или протеинова овесена каша, или протеинови палачинки. Даже в едно от предните си видеа ви показах любимите си протеинови палачинки, така че ако не сте го гледали, направете го, защото палачинките наистина са страхотни. Но доста често в блога ми ме питате с какво може да замените протеина на прах в рецептите. Та така се вдъхнових и си казах защо пък да не ви покажа 3 идеи за високопротеинови закуски, за които не ви е необходим протеин на прах. Та това е темата на днешното видео, като днес ще закусим заедно и ще ви покажа първата рецепта, а през следващите 2 дни отново ще хапваме заедно, за да видите и останалите предложения, като съм сигурна, че поне едно от тях ще ви допадне, така че останете до края на видеото и се абонирайте за моя канал с камбанка, за да не изпускате бъдещите видеа. Мисля, че беше ясно на всички, че ще започнем с сладката рецепта, а именно ето тези протеинови палачинки с кочич сирене, като точните количества на всички продукти ще намерите долу в описанието, но честно казано аз за първ път използвам кочич сирене в палачинки и мисля, че се получиха доста пухкави. Отгоре си добавих йогурт и замразени горски плодове, като нямам търпение да ги пробвам и да разбера дали са по-хубави от моите си протеинови палачинки, въпреки че малко ме съмнява, но могат да бъдат поне толкова хубави. Така че хайде да ги тестваме. Честно казано, много ми е жал да ги разваля, защото изглеждат много красивички, но също време с това съм и гладна, така че ще се наложи да развалим тази красива кула от палачинки. Мисля, че са право в десятката. Наистина много добри. Тук идва момента да си призная, че наистина не очаквах палачинките да се получат толкова вкусни, но със своите над 30 грама протеин те определено надминаха очакванията ми и смятам, че са страхотен вариант в случай, че нямате протеин на прах, да започнете деня си с една високопротеинова и много вкусна закуска. Аз имам да си ги хапна, колкото и да ми е жал да ги разваля, а с вас ще се видим утре за рецепта номер 2. The next day. Добро утро на всички, време е за закуска номер 2. Когато си мислех идеи за високопротеинова закуска без протеин на прах, първото нещо, което ми изникна в главата, бяха яйчени мъфини, като тези са с броколи и тофу, но честно казано съм приготвила рецептата и във всякакви други варианти и тя предлага доста поле за креативност, така че може да включите вашето въображение и да пробвате всякакви други комбинации. Тази все още не съм я пробвала, но предстои да разберем дали се заслужава, така че хайде! Може да не съм последните закуски, но тази рецепта е 10 от 10 и ви препоръчвам с 2 ръце комбинацията от тофу и броколи. Хапвам ги и отивам да върша задачки, а с вас ще се видим утре за последната рецепта. The next day. Здравейте на всички! Днес ви казвам добро утро малко по-късно, тъй като ми се беше наложило да изляза преди да си направя закуската, но тя вече е напълно готова, както видяхте, и е именно ето тези високопротеинови бейгали, които аз намазах с кочич сирене и добавих пушена сьомга и авокадо. Рецептата е много подходяща за meal prep, между другото, тъй като ако си направите хлебчетата за няколко дни напред, единственото, което ще трябва да направите е просто да се събудите и да ги намажете с любимите си топинги, което на мен лично ми звучи като перфектния вариант
вариант за бърза и лесна закуска, а и високопротеинова. Като мисля, че сладка комбинация също би се получила доста добре. Например, ако ги намажете с фъстъчно масло и банан, мисля, че би било чудесно, но често казвам, аз вече съм прегладняла и нямам търпение да пробвам тези. Искам само да кажа, че съм много горда от начина, по който се получиха. Много трудно ще определя фаворит от днешното видео, защото абсолютно всяка закуска до момента ми е адски вкусна и наистина съм много впечатлена. Рецепта номер 3 категорично оценявам с 10 от 10 точки, защото наистина се получи страхотна, но с нея, за съжаление, идва и края на днешното видео, като искрено се надявам то да ви е било полезно и интересно и да съм ви вдъхновила да тествате някои от закуските, като не забравяйте да ми оставите коментар, ако пробвате някоя и задължително ми споделете дали ви е харесала. Също така не забравяйте да се абонирате за моя канал с камбанка, за да не пропускате бъдещите видеа, както и да ме последвате в Instagram, където ще намерите още много рецепти, които да ви вдъхновят. Бай!